Тихо. Запознайте се с Георги. Георги спи и нямаме никаква, ама абсолютно никаква представа дали сънува нещо. Всъщност, дали сънува Георги не е чак толкова важно. По-важното е, че в 7 без 15, когато градът още спи, Георги вече е в градинката, зад двореца, за да се срещне с Иван. Иван е драматичен човек. Той е трети курс в театралната академия. Иван се раздава на сцената, но мислите му са другаде. От 2 седмици Иван си има приятелка. За Иван тя е най-красивото момиче на света. Практически Иван е готов да умре за нея, или поне така си мисли. Приятелката на Иван иска този уикенд двамата да заминат за Родопите. Иван, който не е имал приятелка от 2 години, не може да си позволи да пропусне тази възможност в Родопите. Не мога да си позволя да пропусна такава възможност, брат. След като решава проблема на Иван, Георги вече е при семейство Серафимови. Серафимови са симпатични хора, които имат талантливо внуче и развален бойлер. Те обичат внучето си и топлата вода. За тях е важно да поправят бойлера си бързо. Затова са звъннали на Георги. А Георги вече е пред вратата на Велеви, които точно сега, точно днес, искат да си купят нов телевизор. Затова Георги е там. Междувременно, Георги получава обаждане от Ясен Спасов. Ясен е много, ама много неприятно изненадан от сметката си за парно този месец. Георги му казва, че ще бъде при него най-много след 2 часа. Георги се среща и с Петко, бъдещ горд баща на момиченце. Петко иска да кръстят момиченцето Янка на неговата баба. А жената на Петко иска да кръстят детето Мелани. Както и да кръстят детето обаче, Петко трябва да купи детско креватче. Затова Георги е уморен. Защото той и още 3500 души като него обикалят градове и села, за да осигурят достъп до финансови услуги за всички. За всички, които имат нужда сега, за всички, които искат нещо сега. Това е Easy Credit.